Слави голям на човек, бе, орчамся ли на славито, бе. Гледай пак колко да кара ход. Полша, 2 седмици, братче, 2 седмици. Таван няма. Как няма таван, бе? Няма, бе. Как няма, бе, бастър копчича, дак се дига, бе? Ай, сиктир, бе, аз от Полша 2 седмици без таван карах, бе. Като си Баляма деждо се полхванах, бе. цигански работи, твоите работи, бе. Като Стопана, добре? Добре, бе, като на сватба свири. 16 вентила, бе. 16. И ти знаеш за 16 вентила колко мито ще платиш, а? Колко ми ще платя? Колко си дал за нея 3 пъти по толкова? Ау, сакъм! Утре имам един мастер, вентили, ментили, всичко е сваля. Ще ми трябва 16 вентила, ги прави два. Колко ми ще плащам? Ти лутки си, бе. Кога? Знаеш ли как работи четиритактов двигател, как ще махаш вентили, бе? А? Как работи четиритактов двигател, бе? Бережи клапа! Киджи клапа! Фу! Бастър копчи! Изкрага диджато! Партър! Помислиш ти, ще маха вентили. Дай музиката, бе! Дай музиката, бе! Страх, бе! Пребрем се в махлота, бруче, да, махлота!